Затова, че те са проводник на истинско благословение за нашия град. Благодаря ти, Татко наш, за това, че чрез тези мъже ти разчупваш в нас старовременни задръжки и освобождаваш в нас едно ново помазание, едно ново начало, в което начало, Боже святи, ние виждаме теб на първо място, както те казаха, ти си отпред, ти си отзад, ти си на центъра, ти си навсякъде, където и да се обърнеме, ти изпълваш сърцата ни, изпълваш църквата ни, изпълваш градът ни, изпълваш държавата ни. Господи, благодаря ти за това, че тези мъже могат да бъдат добри за нас. Няма как да забравиме и никога няма да забравиме тези моменти. Затова те моля да ги заредиш с много по-голяма сила и помазание, от което са сега. И когато пак се съберем отново, Боже, молиме те да ни научат на нови неща, а ние, които се учиме сега, нека да се научиме и да растеме в Твоето присъствие, в сила и благодат. Татко, ние те молиме за тези млади хора. Научи ги да ценят Словото ти. Научи ги, Татко, да разберат, че проповядването е много важна част от живота ни. Научи ги, че когато се проповядва, те трябва да бъдат в Твоето присъствие, да слушат до край словата, които ти изпращаш в живота им. Татко мой, моля те, благослови градът ни, благослови кварталът ни и нека това слово, което ти си приготвил, да донесе постоянство в нас самоковците. И нека това да не бъде най-живелица, а това да бъде начин на живот. Татко наш, благодаря ти, че тази вечер ти отново ще ни говориш чрез твоите мъже. Амин.